the rain again. 8 ключови идеи от книгата "Отношението е всичко" на Джеф Келър. Промени отношението си, промени живота си. Защо някои хора процъфтяват независимо от обстоятелствата, докато други се борят да постигнат напредък? Защо една и съща ситуация вдъхва увереност в един човек, а в друг предизвиква раздразнение? Разликата често се свежда до отношението, мощна сила, която оформя начина, по който възприемаме и взаимодействаме със света около нас. Вашето отношение може да повлияе на решенията ви, взаимоотношенията ви и способността ви да постигнете целите си, което го прави един от най-критичните фактори за създаване на живота, който искате. Дали подхождате към живота с оптимизъм или негативизъм, пряко влияе върху възможностите, които виждате, предизвикателствата, които преодолявате и успехите, които постигате. Помислете за отношението си като за ментален филтър, който отсветява всяко събитие, взаимодействие и решение, засягайки взаимоотношенията, целите и цялостното ви щастие. Добрата новина е, че отношението не е фиксирано. С правилния начин на мислене и действие можете съзнателно да го промените, за да създадете по-удовлетворяващ и успешен живот. В този обобщен текст ще научите как култивирането на позитивно отношение може да отключи потенцията ви, как вашите мисли и убеждения оформят реалността ви и защо ангажираността и визуализацията са основни инструменти за постигане на вашите цели. Ще откриете също как да намирате възможности в трудностите, да се освободите от цикъла на оплаквания, да преодолеете страховете си и да използвате положителните влияния като двигател на успеха си. Готови ли сте да предизвикате и промените отношението си? Нека започнем. Един следобед в кафене Сара и Сам седяха на отделни маси, обслужвани от една и съща сервитьорка. И двамата чакаха еднакво дълго за храната си и получиха идентично обслужване. Въпреки това, Сара си тръгна усмихната, освежена и заредена с енергия, докато Сам излезе ядосан и недоволен. Разликата не беше в храната, обслужването или обстановката. Беше в тяхното отношение. Сара подхождаше към деня си с оптимизъм, излъчвайки позитивност, докато Сам носеше със себе си негативност, която разваляше преживяването му на всяка крачка. Вашето отношение функционира като ментален филтър, влияещ върху начина, по който възприемате и реагирате на събитията в живота. Позитивното отношение се фокусира върху възможностите, решенията и благодарността, докато негативното отношение се задържа върху проблемите, недостатъците и ограниченията. Тази перспектива отсветява и активно оформя вашите преживявания. Позитивното отношение може да отвори врати към радост и успех, докато негативното може да замъгли преценката ви и да ограничи потенциала ви. Интересно е, че всички ние започваме живота с чист прозорец. Децата се справят с предизвикателствата с любопитство и устойчивост. С времето обаче критиката, отхвърлянето и разочарованието могат да замърсят този прозорец, водейки до разочарование и съмнение в себе си. Ако тези негативни влияния не бъдат овладяни, те могат да затруднят способността ви да виждате възможности и да постигате целите си. Вие обаче контролирате отношението си. С усилия може да почистите прозореца си, започнете като идентифицирате източниците на негативизъм в живота си и ги замените с позитивност. Признайте, че колкото и трудни да са обстоятелствата, имате силата да изберете перспектива, която подкрепя растежа и щастието. Визуализация и ангажираност са основни инструменти за постигане на целите. Чрез съзнателно усилие и упоритост може да превърнете предизвикателствата в растеж и да издигнете живота си на ново ниво. Ерл Нейтингейл, известен мотивационен говорител, веднъж обобщи тайната на успеха само в 6 думи. Ставаме това, за което мислим. Тази идея, проста, но дълбока, разкрива, че мислите ни действат като магнит, привличайки преживявания и резултати в живота ни.
Независимо дали се фокусирате върху постигането на цели или се задълбочавате върху страхове и съмнения, доминиращите ви мисли оформят вашата реалност. Вашето мислене функционира като компас, насочвайки действията ви към това, което вярвате, че е възможно. Например, ако многократно мислите за печеленето на определен доход, като $30,000 годишно, например, вашите мисли ще насочат избора и действията ви, за да го постигнете. Обратно, ако се стремите да спечелите повече, но не вярвате, че е възможно, това неверие се превръща в бариера, която се самопотвърждава и ви пречи. Този принцип, често наричан закон на доминиращата мисъл, подчертава, че мислите, които най-често заемат съзнанието ви, ще насочват живота ви. Една мимолетна положителна идея не може да отмени часове на негативизъм. За да привлечете значими резултати, позитивността трябва да се превърне в навик, постоянно поддържан. Промяната на мисленето започва със съзнание. Обърнете внимание на вътрешния си диалог, заменяйки негативните или ограничаващи мисли с утвърждаващи изказвания. Допълнете това, като се потопите в вдъхновяващи материали, като мотивационни книги или аудиопрограми, за да засилите положителните навици. Воденето на дневник също е добра идея. Запомнете, че само мислите не гарантират успех. Те трябва да вдъхновяват действия. Вярата ви подтиква да предприемете стъпки, съответстващи на целите ви, дори когато възникнат предизвикателства. Като избирате да се фокусирате върху мисли, които ви овластяват, вместо да ви ограничават, може да насочите живота си в посока на растеж, постижение и удовлетворение. Визуализацията като ключ към успеха. Певицата Селин Дион споделя, че още от 5-годишна възраст си е представила ярко как пее пред огромни тълпи и постига световен успех. Това не било проява на арогантност, а дългогодишен навик за визуализация, умствена техника, която включва създаването на детайлни образи за резултатите, които искате да постигнете. Атлети, изпълнители и бизнес лидери използват тази техника, за да приведат действията си в съответствие с целите си, и вие можете да направите същото. Визуализацията включва създаването на умствени филми, в които ясно виждате, чувате или усещате как постигате целите си. Тези умствени образи оформят вашите убеждения и действия, като ви помагат да предприемете необходимите стъпки за реализиране на визиите си. Например, ако се притеснявате от публични изяви, заменете образите на провал с умствен филм, в който уверено изнасяте реч пред ангажирана аудитория. С времето тази положителна визуализация ви помага да действате с увереност. Менталните образи, които създавате, произлизат от минали преживявания, но вие имате силата да ги промените. Детски спомени за критика можат да влияят на текущите ви действия, но ако го преосмислите като урок, а не като отражение на вашата стойност, можете да пренапишете неговото въздействие. За да направите визуализацията по-ефективна, използвайте физически помощни средства. Например, комикът Джим Кери си написал чек за $10 милиона като мотивация преди да достигне този успех. Можете да създадете подобни напомняния, за да постигнете менталните си образи. Визуализацията изисква практика и търпение. Прекарвайте време ежедневно представяне на целите си с яснота и емоционална интензивност, като приведете мислите си в съответствие с желанията си. Естествено, ще започнете да действате по начини, които сближават тези визии с реалността. Дейвид Балдачи, автор на бестселъри, не постига успеха си за една нощ. Повече от десетилетие той се посвещава на писане всяка нощ от 10 до 2 часа, докато работеше като адвокат и отглеждаше семейство. Въпреки многобройните откази, той продължаваше усъвършенствайки уменията си, докато не продаде милиони екземпляри от своите книги, а произведенията му бяха адаптирани в касови филми. Неговата история илюстрира трансформиращата сила на отдадеността. Отдадеността означава непоколебима готовност да направите всичко необходимо, етично и законно, за да постигнете целите си. Това е твърдо и съзнателно решение, взето на най-дълбоко ниво да следвате целта си, независимо от броя на стъпките, които изисква. Този начин на мислене създава
основа за постоянство, действията, които поддържате след като вземате такова решение. Когато се отдадете напълно на цел, възможностите започват да се появяват. Ще забележите как хора, идеи и обстоятелства се нареждат спрямо вашата визия. Това не е магическо мислене, то показва как отдадеността фокусира ума ви и ви помага да разпознаете и действате върху възможности, които иначе бихте пропуснали. Успехът изисква постоянство, усилие и устойчивост, за да преодолеете неизбежните препятствия. За да направите отдадеността ефективна, изберете цел, която ви вдъхновява и решете да я преследвате безкомпромисно. Избягвайте условни обещания, като ще опитам за 6 месеца. Напредък може да отнеме повече време от очакваното, но именно упорството отличава тези, които успяват, от тези, които се отказват. Отдадеността не гарантира лесен път, но гарантира, че ще продължите напред. С фокус, действие и постоянство ще създадете възможностите необходими за постигане на целите ви. Търсете скритите възможности в трудностите. Когато Дейв Бруно оцелява след ужасяваща автомобилна катастрофа, която го оставя с живото застрашаващи наранявания и огромни медицински разходи, бъдещето му изглежда мрачно. Неспособен да работи и принуден да обяви банкрут, той би могъл да се предаде. Вместо това, той използва опита, за да създаде бизнес, който съответства на неговата дългогодишна страст към мотивационни цитати. Години по-късно неговият бизнес Success Gold Cards е продал милиони продукти, превръщайки личната трагедия в триумф. Историята му демонстрира една мощна истина. Всяко изпитание крие скрита възможност за растеж. Проблемите и неуспехите често се чувстват като непреодолими препятствия, но те могат да бъдат и поводи за промяна и растеж. Трудностите ви принуждават да се отдръпнете, да преоцените ситуациите и да предприемете действия, които иначе бихте избягвали. Например, загубата на работа може да доведе до стартиране на успешен бизнес или пропуснатата възможност за мечтан дом може да доведе до намирането на по-добър вариант по-късно. Трудностите ви служат по 7 ключови начина, предоставят перспектива, учат на благодарност, разкриват скрити сили, мотивират промяната, предлагат ценни уроци, отварят нови врати и изграждат увереност. Въпреки че предизвикателствата първоначално могат да се чувстват непосилни, те често носят неочаквани ползи, като подобрена устойчивост или нови посоки в живота. Когато се сблъскате с трудности, устоявате на изкушението да се задълбочавате в негативизма. Вместо това спрете и се запитайте какво можете да научите или спечелите от преживяването. Тази промяна в перспективата ви помага да откриете скритата възможност в проблема. Помнете, че неуспехите не са край, а начало на растеж и трансформация. Замислете се за силата на перспективата и излишъкът от оплаквания. Педро, имигрант от Хондурас, работи неуморно, за да помогне на семейството си и на други хора в родината си, след като ураганът Мич опустошава региона, оставяйки роднините му без дом и основни необходимости. Въпреки че се сблъсква с немислими предизвикателства и несигурност, Педро избира да не се оплаква. Вместо това, той се съсредоточава върху решения, превръщайки се в източник на позитивност и действие. Историята му ни показва силата на перспективата и безполезността на оплакванията. Оплакването ви задържа на едно място, фокусирайки се върху проблемите, вместо върху решенията. То подсилва негативизма, както във вашия ум, така и в хората около вас. Оплакванията за неща, които не можете да контролирате, като времето или за дребни неудобства, като бавно обслужване, не служат за нищо друго, освен да източат енергията и да влошат нагласата ви. Хората, които се оплакват прекомерно, често губят перспектива, третирайки незначителни въпроси като големи кризи, което подкопава тяхната достоверност и създава стрес. За да прекъснете цикъла на негативизъм, съсредоточете се върху това, което можете да контролирате. Вместо да се оплаквате, че сте уморени, поемете ангажимент към по-добър сън или редовни упражнения. Пренасочете фокуса си към благодарност, като изброите благословите и хубавите неща в живота си, като добро здраве, подкрепящи взаимоотношения или обикновени удобства, като храна и вода. Този навик ще пренастрои мисленето ви към позитивност и решения.
Оплакванията не променят обстоятелствата, но оформят нагласата ви. Избирайте разговори, които вдъхновяват други и укрепват връзките ви, вместо да ги разпадат. Като пренасочите енергията си към благодарност и конструктивни действия, можете да създадете по-позитивна и продуктивна среда за себе си и за хората около вас. Обградете се с позитивност, за да заредите успеха си. Хората, с които се обграждате, оказват дълбоко влияние върху вашето мислене и успех. Помислете за един човек, нека го наречем Майк, който някога прекарвал дните си с група немотивирани, негативни приятели, които омаловажавали неговите амбиции. Едва в университета, когато Майк се обградил с хора, ориентирани към цели и позитивни мисли, животът му поел изключителен обрат. Днес той ръководи успешен бизнес, доказателство за трансформиращата сила на правилната среда. Вашата среда, включително хората, с които общувате директно, оформя мислите и поведението ви. Негативните влияния, често наричани токсични хора, са тези, които се фокусират върху проблемите, отхвърлят възможностите и смукват енергията ви. Психолозите ги наричат енергийни вампири, защото тяхната негативност източва вашата мотивация. От друга страна, подкрепящите хора са тези, които ви вдъхновяват, насърчават и издигат, стимулирайки ви да преследвате целите си с обикновена и по-стойностна енергия. Ефектът от многократно излагане на негативизъм или позитивност е като песен, която се върти непрекъснато по радиото. Тя се запечатва в ума ви. Обграждайки се с позитивни влияния, включително подкрепящи приятели и конструктивни разговори, може да укрепите мисленето си, насочено към растеж и амбиция. За да подобрите средата си, редовно оценявайте социалния си кръг. Ограничете времето с хора, които постоянно ви натоварват, и дайте приоритет на отношенията с тези, които подкрепят вашите стремежи. На работното място избягвайте да участвате в негативни разговори и се стремете към общуване с оптимистично настроени колеги. Изводът: вашия успех и щастие са пряко свързани с средата, която създавате за себе си. Избирайте мъдро, обградете се с позитивност и ще видите как вашето отношение и постижения ще се издигнат. Излизането от зоната на комфорт води до растеж. Доти Бърман прекарва повече от 3 десетилетия като учител по английски в гимназия, но мечтата й да се изявява в шоу-бизнеса никога не изчезва. В 50-те си години тя най-накрая се изправя срещу страха си, напускайки сигурността на учителската си кариера, за да преследва страстта си. Въпреки несигурността, Доти написва песни, издава CD и изнася представления пред публика. Нейната история показва как излизането отвън зоната на комфорт може да доведе до невероятен личностен растеж и удовлетворение. Страхът е естествена реакция. Когато сме изправени пред предизвикателства извън зоната на комфорт, мястото, където се намират познатите и безопасни дейности. Избягването на страха може временно да предложи облегчение, но това става за сметка на намаленото самочувствие, пропуснатите възможности и застой. Независимо дали става дума за страх от говорене пред публика, отхвърляне или смяна на кариера, избягването на тези предизвикателства ви задържа в цикъл на разочарование и ограничава потенциала ви. Изправянето пред страха, от друга страна, отключва увереност и разширява възможностите ви всеки път, когато се сблъскате със страха. Разширяваната зона на комфорт да се превърне от нещо плашещо и рутинно в нещо, което може да ви бъде от полза. Успехът не идва от съвършенството, а от участието. Когато действате въпреки страха, ставате по-силни и способни във всички области на живота. За да преодолеете страха, се фокусирайте върху силата, опита, а не върху резултата. Започнете с малки стъпки и повтаряйте дейността, докато страхът намалее. Всяка стъпка извън зоната на комфорт укрепва смелостта ви и отваря нови възможности. Страхът е временен, но наградите от преодоляването му траят цял живот. Изправете се срещу страховете си и ще откриете по-пълноценна и разширена версия на себе си. Ключовия извод. Основното послание на книгата Attitude is Everything от Джеф Келър е, че вашето отношение определя пътя ви към успеха и удовлетворението.
Чрез култивиране на позитивност, приемане на предизвикателствата и обграждане с съмишленици, можете да отключите личностния си растеж и да постигнете целите си. Използвайте силата на визуализацията, ангажирайте с вашите стремежи и превърнете неуспехите във възможности. Всяка стъпка напред засилва потенциала ви, доказвайки, че позитивната нагласа е основната, която ще ви донесе по-светло и удовлетворяващо бъдеще. Окей, това бяха 8-те ключови идеи в книгата. Надявам се, че ви бяха от полза. Ще се радвам да харесате това видео, да го споделите и да се абонирате за канала ни, за да достига още по-полезна информация до вас. До скоро!